Вижте какво символизира. Петър символизира вярата на християнина. Петър символизира вярата ни. А Христос посещава домове само където има вяра. Само където са пълни с вяра. Само където са пълни с Божието Слово. Ако ние искаме Божията грижа, Божията сила, Божието присъствие, Божието помазание, Божието докосване, ние трябва да имаме какво? Какво трябва да имаме? Вяра. Що се усъмнявате? Що се усъмнявате? Трябва да имаме вяра. Виждаме Христос как посещава един дом. Христос как посещава една къща. Казахме